Камен Вичев, свещеник-успенец, осъден на смърт за държавна измяна и разстрелян на 11 ноември 1952 година. Йосафат Шишков, свещеник-успенец, осъден на смърт за държавна измяна и разстрелян на същия ден. Павел Джиджов, свещеник-успенец, осъден на смърт за държавна измяна и разстрелян на същия ден. Монсеньор Евгений Босилков, пасионист, осъден на смърт за държавна измяна и разстрелян на същия ден. От всички бивши сателити на Съветския съюз, България е страната, която винаги е била най-зависима от Русия и най-близка до нея, както исторически, така и икономически и културно. През 9 век светите братя Кирил и Методий, тогава на служба при византийския император, създават славянската азбука. Азбука, която да отразява особеностите на славянския език. Веднага след обявяването на България за Народна република, след Втората световна война, тя се озовава под влияние на Москва. Повечето от ръководните кадри на новата комунистическа власт са обучени в Съветския съюз и жестоко преследват религията. Както в други държави от Съветския блок, православните също са били жертва на преследване. Но в България само най-ревностните вярващи, пряко ангажирани с религиозната кауза, са били засегнати. За разлика от православната църква, на католическата църква е бил нанесен удар върху нейната цялост като институция, но също така и върху съставните й части, на служещите на латински и на български, наричани още униатски. Било е лесно за комунистическата власт да противопостави една национална православна църква на католическите и протестантските църкви, много по-независими и по-неподатливи на влияние, така че те били обвинени в това, че се поддържат от капитализма и западните сили. Малката католическа общност представлява едва 1% от населението, докато православните са 80%, така че е по-лесно католическата църква да стане мишена на комунистическата власт. Конгрегацията на успенците е особено силно засегната, въпреки че пуснала дълбоки корени в българските земи. Основан в средата на 19 век, орденът на успенците е известен във Франция с многобройните вестници, които издава, както и с апостолската си дейност в Източна Европа. През 1863 година в България пристига първият успенец – отец Галабер. Успенците, независимо от това дали служат на латински или възприемат местния език, заедно с сестрите облатки, винаги са се стремяли да поддържат единството на християнската общност и да служат на народите, които ги приемат. През 1948 година комунистическите репресии принуждават монахините и свещениците чужденци да напуснат България, въпреки че техните конгрегации се ползват с уважение сред населението, дължащо се на качеството на техните болници и колежи. В тези учебни заведения се е учил в продължение на десетки години елитът на българската нация, възпитаван в дух на любознателност и съжителство между отделните религии. Всичко това е било осъществявано, разбира се, с подкрепата на страните от Западна Европа, които са виждали в тази дейност средство за разширяване на своето езиково и културно влияние. В началото на 50-те години по-голяма част от имотите на църквата били конфискувани. Френският колеж, създател на голяма част от българската интелигенция и гордост за всички, които са го завършили, приема ученици без да прави разлика дали са католици, православни, арменци, евреи или мюсулмани. В неговата огромна сграда днес се помещава Пловдивският университет. Църквата във Варна е пред срутване, а семинарията в Ямбол и училището в Бургас са били превърнати в болници.
През 1952 година католическите свещеници и монахини от български происход на свой ред са били подложени на преследване от комунистическите власти. И най-назначителните поводи са били достатъчни на властите, за да ги изгонят от църквите и да обезвредят най-твърдите сред тях. Над 40 свещеници и монахини са били изпратени на лагер или хвърлени в затвора за десетки години. 4, между които и един владика, са били осъдени на смърт и разстреляни. Те били обвинени в държавна измяна и в шпионаж в полза на чужди сили, а именно Ватикана и Запада. Исус му отговори: ако те не умия, нямаш дело с мене. Беше срещу Петровден. Дойдаха най-силните трима тук от селото, комунисти. Той беше изповедалницата с една жена и изповядаше. Каза му да излезе веднага и да ги слуша, каквото му кажат, да тръгва. Оттам изляза, че тук горе търся документи, не можа да намерят нищо. Слязаха ядосани, сложа го в колата и не му да сбогува с нас. Да дърпа му брадата с куба. Имаше брада тогава. И заминаха. Влизаме в малката стаичка и аз им предлагам отново столове, за да седнат. А те казват: не, няма да сядаме. Един от тях идва до мен, слага ръка на рамото ми и казва: вие сте арестуван. Слизам, аз отговарям: арестуван? Какво значи това? Да, вие сте арестуван. Но защо? Вие ще ни кажете. И след това добавя: за по-голямо удобство, свалете расото. Тогава трябваше да сваля расото и те започнаха да ме претърсват. А след това и цялата къща. Помещение след помещение, стая след стая. След като претърсиха всичко, отидахме в църквата, поискаха да отворят дарохранителницата, където се намира светото причастие. В този момент и в него имаше причастие, аз исках да го приема, тъй като виждах, че ще ме отведат. Но те ми казаха: не. И не ме позволиха да се причастя. Мисля, че се страхуваха да не би това да бъде скрита отрова, която ще използвам в случай на нужда. Чувам 20 души с униформи да вилнеят. Идват да ме арестуват. Насочват пистолети и пушки срещу мен и казват: вие сте арестуван. И така съблякоха ме, даваха ми други дрехи и ме оковаха. След това претърсиха навсякъде. Стаята, църквата. После ми завързаха очите и ме качиха в един джип. Всичко навсякъде бъркали във вазите с вода, във всичко, разкривали олтаря и накрая взели да отварят табернакула. Сестра Чичилия им казва: това не може да направите вие, защото не само един свещеник може да. Те казали: не признаваме никакви свещеници. Тогава ни събраха и започнаха да ни претърсват, за да проверят какво носим у себе си.
Разбира се, ние нямахме оръжие, но взеха всичко подозрително. Например, кърфици, безопасни игли и други, да не би в миг на смут и отчаяние да се нараним. А след това започнаха да претърсват цялата къща. Свалиха забратките на монахините и други неща, от които се страхуваха, а мен ме оставиха по-облечена, ако мога така да се изразя, защото бе вече късно и бяха уморени, беше вече 5 или 6 часа. След това ни изведоха, качиха ни на една кола и аз попитах къде ни водят, отговора беше в затвора. В Централния Софийски затвор. По-голяма част от арестуваните свещеници и монахини са прекарали тук, в Централния Софийски затвор, няколко месеца, преди да бъдат предадени на съд. Беше забранено да се облягаш на стената. Беше забранено да затваряш очи, да си почиваш, да лягаш. Трябваше да вървиш или да стоиш прав. Щом затвориш очи, часовоя веднага се нахвърли върху теб. Непрекъснато гледаше какво правим. И така беше през целия ден. Вечер 10 часа, часовоя минаваше и викаше на всяка врата. Полеглата! Полеглата, полеглата! Очакваш с нетърпение този момент да си поспиш. 15 или 20 минути по-късно се чука на вратата и на килията чува се шум от ключове. Ужасен шум. Като че ли ключа пробожда сърцето ти. Ставай, ставай. Отвеждате на 4-ти етаж. По пътя пълно мълчание. Дори и полицаите не говорят. Те общуват с подсвиркване. Ето така. Пристигаме до килията, където дежурният офицер чака, за да проведе разпита. И той започва. Знае, че си гладен, а пред него има салам. Той яде, или се прави, че яде. В ръката си държи пистолет и си играе с него. Наблюдава твоята реакция. Изведнъж от съседната килия се чуват адски викове. Като че ли бият, измъчват или убиват някого. В същото време се чуват ругатни. Офицерът продължава да те наблюдава и казва: виждаш ли какво те очаква, ако не говориш? Говори, говори. И после казва: аз мога да чакам. Един ден, една седмица, месец, година. Ако не говориш, ще останеш тук и няма да има процес. Тези килии на последния етаж някога бяха кабинети. Кабинети на следователите. Именно тук те разпитваха политическите затворници. Точно тук ни разпитваха, но не просто разпит, а малтретиране, както и свещениците успенци отец Павел Джиджов, отец Камен и всички други от този процес. Сега виждам, че тук има килии за затворници, но това са за криминални, а не за политически. Седяхме на една маса, един срещу друг. При разпита следователя често ме риташе с бутушите или обувките си в крака, глезените, предните кости на крака и така болеше. Удреше ме също с ръка по лицето. Тък му отворих уста, за да говоря и хоп! Удреше ме и аз се изплашам, млъквах. Тогава той ми удреше друга плесница, като казваше: говори, говори. Никой не може да каже: аз няма да трепна, няма да каже нищо.
Те имат толкова сатанински, нечовешки средства да те накарат да говориш, че човек не може да е сигурен, че ще издържи. Че би могъл да издържи, да не проговори. Когато се връщах в килията си, имах чувството, че полудявам. Имат средства за мъчение, на които човек трудно би могъл да устои. Първото средство бе гладът. За 24 часа ти дават каша и хляб и една водниста супа, сипана в малка чиния, в която се гонят няколко парченца зеленчук. И така с месеци и месеци, докато загубиш представа за времето, за хората, изобщо за всичко. Понякога се чуват викове на затворници, които бият и измъчват, мъчения, които те очакват или вече си преживял. Искате да знаете истината? Казах ви я. И мога да ви я повторя. Имат средства, чрез които могат да подлудят човек. Така ставаше. Непрекъснато те обвиняват и накрая започваш да си мислиш, че това е истина. Че наистина си виновен. Започваш да си измисляш прегрешение. И така се е стигал до предателства, които не са верни. Които са лъжи и всичко се превръща в лъжа. Но трябва да се знае, че комунистите вярват само на лъжи. Истината е неприемлива за тях. През нощта трябваше непременно да свети. Ако лампата изгореше, милиционерите полудяваха, докато не намерят здрава кружка и отново да запалят лампата. Защо? Защото имаха за задача постоянно да ни следят, да не би някой да се самоубие. Не знае точно какво са преживели другите, но аз самия започнах гладна стачка, за да умра и нищо да не кажа. Но това е въпрос на морал. Има ли право човек да се самоубие? С малки изключения, почти всички или повечето признаваха, че са шпиони, без никога естествено да са били. Тази трапезария тук някога беше една огромна килия. Тя можеше да събере около 250-300 души. Но в нея затваряха между 1200-1400 човек. Тук не можехме да си намерим място дори да легнем. Едни спяха седнали, други прави или облегнати на някоя дъска. Тази килия я наричаха Шанхай, заради безпорядъка и смесицата от човешки същества, която можеше да се види. Когато виждах бащи, глави на семейства, оставили жени и деца, без никакви средства за предпитание, ставаше ми много мъчно за тях, тъй като те страдаха без да знаят защо. Ние имахме утехата да знаем защо страдаме и това беше различно. Имаше, например, един дребен, възрастен човек, приятен, с добро сърце. Казваше се Лазар, имаше 2 дъщери. И макар, че беше наук, беше много добър и с честна душа, откровенна, красива. Беше осъден на 15 години затвор, защото не искаше да стане комунист. Беше обикновен селянин. Казаха му, дъщерите ти никога няма да живеят свясно. Няма да могат да учат заради теб. Проваляш им живот. Ако станеш комунист, ще могат да учат, ако ли не 15 години затвор. А той отговаря.
Да, 15 години затвор, но никога няма да се откаже от вярата си. Един ден той ми каза: виж, Бойчева, какво сте прегрешили толкова, че да се изповядвате? Каква изповед правите? Вие сте затворени, нямате връзка със света. Какъв грях можете да извършите, че да се изповядвате? Аз му отговорих: не винаги правим грях, но понякога можем да нарушим обет, като например обета за мълчание. След това той ми каза: какво значи това? Можете ли да кажете, че винаги сте спазвали правилата без да се грешите? Можете ли да кажете, че винаги сте били безупречни? Почувствах, че в съзнанието ми се поражда чувство на вина, нещо като угризения. Може ли някой да каже, че е праведник? Имах чувството, че нещо се докосва до мен. Инстинктивно вдигнах очи и видях как той ме гледа втренчено, със страшен поглед, като че ли искаше да ме хипнотизира. Почувствах, че нещо се промъква в мен, нещо подобно на дълбоко разкаяние. Но веднага се съвзех и му казах: това не е ваша работа. Разбрах, че така се отързих от неговото влияние и той нямаше повече власт над мен. Но това беше нещо впечатляващо. Така разбрах с какви средства разполагат, за да проникнат в човешкото съзнание и да те заставят да мислиш така, както те искат, т.е. да се чувстваш виновен, без изобщо да си. Нямахме броеници и от хляб си направих една броеница гривна, а от друго парче хляб си бях направила фигурка и си казах, че това е Дева Мария. Та когато ме разпитваше, да имам упование в Божията майка. Стисках ръката си тази фигурка в знак на молитва към Дева Мария, която да ми помага. Той разбра, че държа нещо в ръка и ми каза да я отворя. Аз направих така. Той каза: отвори другата. Направих така. Отвори двете ръце. Направих така и той видя фигурката. Какво е това? Казах: фигурка. Дай ми това. И знаете ли какво ми каза? Това ли ти дава сила? Той чувстваше, че някаква сила ме държи и искаше да разбере как става това. Взе фигурката и я сложи до едно шише. Той почувства тази благодат и тази сила, която Господ ни дава. На вечерието на процеса ни разрешиха да се изкъпем и ни изрязоха ногтите. Заставиха ни да едем. Нещо, което за нас беше невероятно. Очите ни бяха така хлътнали. Много дълбоко, не мога да го опиша. Тогава разбрах колко дълбоки са очните ябълки. Трябва да кажа това. Преди процеса ме срещнаха с адвокат, когато не познавах. Защото нямах адвокат, а трябваше да имам такъв. Ето вестник "Работническо дело", орган на Централния комитет на Българската комунистическа партия. На 21 септември 1952 година е публикуван обвинителният акт, който е връчен на подсъдимите. 40 души, от които 28 свещеници и един владик. На страница 3 от 27 септември се вижда карикатура. Олтара на шпионската организация.
На 30 септември излизат протоколите от делото. На 29 септември се появява статия озаглавена «Ватиканът в служба на американски империализъм». Струва ми се, че комунистите искаха да проникнат в нашето вероизповедание и в нашата религиозна общност. Не зная дали католическата църква бе най-отявлен противник на комунизма, но върху нея се нахвърлиха с цялата си жестокост и желанието си да я унищожат, да я заличат от лицето на България. Именно тук се състоя процеса. Наредиха ни в редица. Изглежда според степента на вина. Първите, които влизаха, получиха най-тежки присъди. Сред тях бяха и осъдените на смърт. Аз бях почти по средата. Беше пълно с народ. Голяма залата беше. Осъдените, както през всички процеси, са отпред. На две редици бяха наредени. Как изглеждаха сломени, осламнали, мизерни. Психически бяха така смазани, че никой не се осмели да протестира срещу присъдите. Това, което ме порази, мене и много други хора, които присъстваха на процеса, е това, че Държавна сигурност и КГБ искаха да покажат, че са успели да им втълпят чувство за вина и да ги принудят да признаят, че са виновни. И те се признаваха за виновни, като че ли бяха истински шпиони. И в петък, второто заседание, в 18 часа трябваше да четат смъртните, т.е. присъдите, нали? И чакахме, цялата зала, всички, нали, чакаме да излезе състава, съдебния състав. Няма, никой не идва. И в 9 часа чак излезнаха съдиите и почнаха да четат присъдите. И първо четоха смъртните присъди. Тези кадри са заснети в София от българските комунистически власти през 1952 година по време на процеса срещу католическите свещеници. 4 осъдени на смърт са обградени от полицаи. На подсъдимата скамейка отец Камен Вичев. Отец Павел Джиджов. Отец Йосафат Шишков, монсеньор Босилков, отец Купен Георгиев. С тях бяха осъдени и много сестри. Обвинените са били защитавани от адвокат, назначен от Комунистическата партия. Монсеньор Методий Стратиев, отец Гораст Куртев, отец Храбър Марков, отец Иван Станев, монсеньор Самуил Джундрин, помощник прокурор Пенчо Спасов, главен прокурор Петко Петрински. Председателят на съда произнася смъртните присъди. Намирате се в архива на МВР, по-точно в читалната за граждани. Вашия екип е първият чуждестранен екип, който снима архивни материали.
Това е обвинителният акт по следственото дело на шпионската и заговорническа католическа организация в България под номер 135 от 1952 година на Държавна сигурност. Това е албум по делото на шпионската католическа организация, изготвен от Държавна сигурност, с снимки на участниците в процеса. Католическият владика Евгений Левиджов Босилков от град Русе, католическите свещеници Камен Вичев Янков от град Пловдив и Павел Йозов Джиджов, също от град Пловдив, Юзафат Андреев Шишков от град Станин, днеска град Варна, Методий Димитров Стратиев от град Ямбол, днес екзарх на българите католици. Следва снимки и на другите подсъдими по процеса, а също и веществени доказателства по делото на католическите свещеници, куфари с радиостанции. Притежаването на оръжие била една от главните улики към задържаните, обвинени, че замислят заговор срещу комунистическия режим. Всъщност, част от тези оръжия са иззети от музея на Френския колеж в Пловдив и са от Първата световна война. Други са били подхвърлени от самите полицаи по време на обиск. Това са веществени материали от обвинението срещу група свещеници през 1952 година, действали срещу интересите на България. В този куфер има радиостанция и радиоприемник с комплект, съответния комплект антени и слушалки към тях. Това са два броя акумулаторни батерии, захранващи радиостанцията. Тук има кобур и от оръжие. Участвали са в експозицията за история на Министерство на вътрешните работи и за първи път се допуска чужестранен телевизионен екип да заснеме тези веществени материали. След процеса, на който всички ни осъдиха, ни затвориха в килия номер 37, наричана надуваемата. В нея останах 46 дни. Предназначението на тази килия бе да сломи характера и да те направи нов човек. Беше направо ад. В една стая, не повече от 9 квадратни метра, 2,8 на 3 метра, веднъж бяхме натъпкани 60 души. Беше невъзможно да се диша. Защото малкото прозорче бе затворено херметически, както и вратата. Въздухът не достигаше и не можехме да дишаме. Невъзможно бе да легнем. Трябваше да стоим така, едни прави, други седнали. В краката ми бяха седнали 3 души. Да стоиш така дълго време беше много трудно. Краката ми започнаха да се подуват бавно. Чувства се подут до корема и като натиснеш така с пръст, се образуваше в длъбнатина, която оставаше дълго време. Ако се опиташ да запалиш клечка кибрид, тя угасваше веднага. Въздухът беше толкова влажен, че като издишвахме, падаха малки капчици. Нямахме място дори и за панталони. Бяхме голи по долно бельо. Как минаваше деня? Сутрин, сънени, отивахме до тоалетните. В колони един за друг, тичешком, с викове. Бързо, бързо, бързо. Това беше единствената почивка, единственото движение за 24 часа.
Веднага, що отвориха вратата, пред нея се образуваше мъгла толкова гъста, че не се виждаше нищо. Към 11 часа ни носеха хляб. Отварянето на вратата ни позволяваше да дишаме по-спокойно и се освежавахме като цвете на слънце. Хвърляха ни като на кучета парчета хляб. Колко? Около 60 парчета. През деня единственият момент да подишаме чист въздух бе, когато някой припаднеше. И това често ставаше поради липса на достатъчно въздух. Чукахме по вратата с дървените си обувки, за да покажем, че някой е припаднал. Полицай идваше, отваряше вратата и издърпваше навън нещастника, като заклано агне. Лисваха му кофа студена вода и той се съвземаше. Така печелихме глътка въздух и за малко дишахме нормално. Това е протокол, издаден на 11 ноември 1952 година в София, удостоверява смъртната присъда на изпълнението на смъртната присъда на 4 католически духовници. В него се казва: заместник прокурора разпореди смъртното наказание върху Камен Вичев Йонов, Павел Йозов Джиджов, Йосафат Андреев Шишков и доктор Евгений Левиджов Босилков в 23 часа и 30 минути бе изпълнено, след което лекаря констатира, че наказаните лица са престанали да живеят и труповете по надлежния ред бяха отнесени в гробищата и погребани. Протоколът е подписан от прокурора Иван Манафов, от началника на затвора Георги Москов и от лекаря Димитър Раев. Отец Камен Вичев произхожда от православно семейство и е считан от комунистическите власти за водач на заговора. Философ и блестящ учен на 59 години, той има наистина голямо духовно и интелектуално влияние сред хората. Това е отец Камен. Неговия е по-малък брат, а това съм аз. Отец Камен ни казваше: не искам да ви правя философии, а да ви науча да разсъждавате, да мислите. Ако успея, значи съм си изпълнил дълга. Той казваше: знаете ли, да умреш веднага е много по-лесно, отколкото да бъдеш мъченик цял живот. Не мога да приема, че човек като отец Камен може да бъде предател, водач на политическа конспирация. На процеса той каза: вижте, никой от тези свещеници не е виновен. Само и единствено аз. Ако искате, отсъдете ми най-тежката присъда, каквато и да е, но другите са невинни. Отец Йосафат, 68 годишен, най-възрастният от осъдените. Този човек, любопитен към съвременния свят, сърдечен, образован, говорещ перфектно френски език, показваше увлечение и интерес към фотографията и киното. Познавам го. По характер беше много весел. Беше много добър педагог и прилагаше методи, основани на практиката. Спомням си, например, първият ми урок с него, така да се каже, първото учебно занятие. За 1 час ни научи френската азбука. Когато обявиха, че е осъден на смърт, той каза на висок глас: не знаех, че и старите хора съдят на смърт. Само това каза. Това бяха последните думи, които чух от отец Йосафат. Когато осъден на смърт, отец Павел Джиджов е само на 33 години. Спортист, надарен с известна практичност, отговаря за домакинството на Френския колеж в Пловдив и на източния викариат на конгрегацията. Той е ентусиаст, решителен, динамичен, много уважаван от отците и от учениците, с които дружи и върху които упражнява голямо влияние. През нощта се чуваше затворниците да си подвикват от една килия към друга.
В килията срещу нас чухме шум от окови и по ударите с чук разбрахме, че оковават някого осъден на смърт. Един ден един часовой ни нареди да избера 6-7 затворника, за да измием, тъй като всяка вечер коридора се миеше с парцали и вода, за да се поддържа чист. Бях доволен, дори и весел, ако може така да се каже, защото това щеше да ми позволи да подишам чист въздух. Като миех и търках с парцала, в този момент се осмелих да извикам на френски. Асомсион, Асомсион. Като се преструвах, че викам на другарите си, които миеха коридора. За да заблудят часовоите, всички говореха високо и жестикулираха. Чух гласа на отец Джиджов, който каза на френски: "Иси Асомсион, иси Асомсион." Тогава разбрах, че това беше той. Отец Павел разбра, че ние сме в коридора и ни каза: дайте ми опрощение. Тогава ние му дадахме опрощение. Несъмнено предчувстваше, че скоро ще го екзекутират. Затова искаше това от нас. Какво да кажеш на млад човек, осъден на смърт? Като миех напред-назад, аз казах: "Успенец, Успенец, изповядай се, изповядай се." И той отговаря: "Изповядвам се." И като продължавах да се правя, че мия коридора, казах: "Опрощение, опрощение." И така му дадох последно опрощение и той каза: "Деяние на разкаянието." Това беше единствената и последна среща с него. Той, вътре в килията на осъдените на смърт, аз коридора с парцал в ръка, му дадох светото опрощение. Купен беше по-близко до вратата. Той му даде опрощение на греховете. Ето няколко страници от признанията на отец Павел Джиджов, писани от собствената му ръка и прикрепени към съдебния протокол от разпитите от 9 август 1952 година. Под неговия подпис стои подписа на следователя. Милиционери и други затворници ни казаха, че когато го извеждали от килията, за да го екзекутират, той пеел църковна песен преди смъртта. Чрез осъждането на смърт на тези свещеници от различни поколения, властта нанесе удар върху цялата католическа църква. Двама от тях, отец Йосафат Шишков и отец Павел Джиджов, са служили на латински, а отец Камен Вичев на български. Необикновени възпитатели, загрижени за изграждане на дух на търпимост между изтока и запада. Тези хора са били движени от едно и също горещо желание – да заздравят единството на църквата. Затова комунистическата власт искаше да ги отстрани на всяка цена и да премахне завинаги тяхното въздействие върху хората. След присъдата, по-голяма част от католическите свещеници и монахини, обвинени в шпионаж в полза на Запада, са били изпратени в Белене, заедно с хиляди други противници на режима, за да изтърпят наказание от 3 до 20 години затвор. Този бивш лагер за каторжен труд, превърнат днес в обикновен затвор, е разположен на остров в река Дунав. Много политически затворници умират тук от изтощение.
Ето архипелага на смъртта Белене, който се състои от 11 островчета, от които най-големият е Персин. Ето го. Тук бе втория лагер, най-строгия, за политически затворници, наричан Дяволския остров. Защото вътре в този остров има множество езера. В едно от тези езера бяха направили изкуствен остров и там бяха събрани и изолирани всички политически затворници и шпионите, включително католическите свещеници и мюсюлманските ходжи. Ние, затворниците, живеехме в дървени бараки, направени от върбови клони. В бараките имаше 2 реда легла. Във всяка барака живееха между 200 и 300 затворници. В Белене режима беше много строг. При най-малкия повод стреляха по затворниците. Тези, които не бяха изпълнили нормите, ги отделяха от групата и ги изпращаха да спят в ареста, който беше някъде тук. Това бяха землянки, в които почти цялата година имаше вода. Имах щастието един път да бъда окован с верига, тежка 50 кг. Дори не можех да вървя. И един от пазачите ми помагаше, за да дойда до това място. Тук, където беше карцера. За да изтърпя 15 дни. На 15-тия ден, на 3-тия ден, дойде един инспектор от София, за да направи проверка. Той дойде при мен в карцера и аз не можех дори да си движа и ме попита: кой си ти? Какво си ти? Човек или маймуна? Аз казах: Ваша светлост, аз съм маймуна, не съм човек. И той заповяда да ме освободят незабавно, защото бях признал, че съм маймуна. И той беше поласкан. Беше толкова доволен да чуе, че съм станал от човек на маймуна. Тук бях хвърлен в снега при 32 градуса температура под нулата. 14 часа пролежах с силно стегнати ръце с лъжето. Имало и моменти през нощта да остана и в безсъзнание, защото върху мен се изпробваха кучета. Всички дресирани кучета. Всички ребра бяха ми начупени. Лявата ми ръка също е вчупена. Една от ключите ми е отгоре сега. Часовия, облечен в кожух, дълъг, стъпил с бутуши в ватирани бутуши, започна място и го смениха на 40 минути, а аз пролежах цялата нощ, януарска нощ, 14 часа. Питат, от време на време излизат на тераса да пуснат по една вода, с извинение, и питат, часовия жив ли е? Часовия каза: жив е. До сутринта ще ликвидира. И сутринта, когато трябваше да изляза затворници, аз бях навънка, прибраха ме, при тях в банкетната им зала. Изреждаха се да ме блъскат с имруче по корема, че съм живял. Затвориха затворниците и ме вкараха тогава в карцера. При същия студ, там пролежах 10. Накачиха ми веригата. След 10 денонощия, като не умрех, върнаха ме вече в болницата и като влязах на топло, ръцете ми се разкапаха, почна гангрена. Гангрена и ръцете ми са рязани тук, при примитивни условия, с ножовка. Направиха една желязна ножовка, 2 души, да зарежат коста, за да закрият. Толкова съм развълнуван,
че не мога да говоря повече. Не мога, защото навсякъде тук убиваха мои колеги. Приятели, беше ужасно, ужасно. И благодарение на голямата вяра, която католическите свещеници носеха в себе си, те ни даваха сили и смелост да преживеем всичко това, всички тези лишени и мъки, на които бяхме подложени. Жените тук, те на друго място, в другия малкия остров, там ги караха тях. С Тореца, да. Там ги караха и в лодки, на групи, те много жени бяха. Някои от тях се опротивяха и те ги блъскаха и ги сикаха вътре във водата. Вляво е острова за жени. Наричат го Щурчето. На него бяха депортирани хиляди жени. Този лагер беше много строг, непоносим за жените. Много от тях намериха тук смъртта си. Беше остров с гори, огромни, бих казала вековни. Много високи дървета. Беше много впечатляващо. И започнахме естествено с каторжен труд. Вадехме дървета, карахме ги до пристанището, където идваха мъже от другите острови, за да ги вземат. Разбира се, не се срещахме. На пролет ни караха да засаждаме зеленчуци, намираха ни работа. Накрая ни накараха да гледаме прасет. Тези мъченици са благодатта за нас. Имаме и живи мъченици. Тези свещеници, които всичките са минали, почти всичките са минали през затворите, по 10, 15 и повече години затвори, които са излезли живи от затворите и са продължили с вярност да служат на Бога в Неговата църква тук в България. Те са днес нашата сила, те са нашия кураж да вървим напред, когато виждаме техния пример. Те са миналото на църквата, но благодатното минало на нашата църква. Сега е време да погледнем напред, да погледнем към бъдещето на църква. Един път в годината хиляди бивши политически затворници идват на поклонение в Белене, мястото, където са били затворени. Сред тях има много лекари, адвокати, търговци. Тяхната единствена вина е, че са били интелектуалци или от буржуазен произход. Много други са земеделци, отказали да влязат в ТКЗС. Днес те идват тук, понякога придружени от семействата си, за да отдадат почит и да си спомнят за своите несправедливо загинали другари. По време на възпоменателната церемония, множеството се благославя последователно от православен и католически свещеник. Молитвами за Тих Отец наши, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. В памет на всички наши другари загинали тук по тази пустош, в тази голяма река. Бог да ги прости. След това се хвалят венци в Дунава в памет на всички загинали тук затворници. Христос воскрес!
Христос.